Рубриката "Култура ми, Янко". Култура ми, Янко звучи много хубаво, сякаш аз съм го измислил. Добре, аз съм старши научен сътрудник, понякога професор на момент и академик, сам на себе си асистент, гълв. И така, вие ме питате, обидно ли е да работи за сумата от 250 лева до 25 евро, предполагам. Между другото, това е сложен въпрос. На времето партията дава е така, на всички, отгоре е така, опа, нати на тебе 250, нати на тебе 250, на всички порано ни дава, ние отдолу като пилите, смисъл, упулили кълвем по 250. Някой има по-голяма оста. Може да лапни 300 лева, ама то ще е за сметка на ония, дето има по-малко оста, ще вземе 200. Тъй, че пак се балансира. Взимаш от този, дето има повече и даваш на този, дето има по-малко. Като при това, като при ония комунист Робин Худ. Робин Худ е приказен герой от стари английски легенди. Той живее в гората Шервуд и бил главатар на голяма банда. Много го одобрявам. От време на време има блестящи монолози. Робин Худ е създал комунизма в Шервудската гора. И аз като него играл съм в тази пиеска. Не бях Робин Худ, дема как е. Какво е направил той? Взима парите на тези, на богатите, събаря ги от каляски, прави ги на дармадан ги прави и раздава на бедната работническа класа. Обаче за мен той, какъв е той? Сляп уклон, бе. Може да ходи с чурпогашник, бе. Нали? Кой ходи с чурпогашник? Той и аз ходя с чурпогашник. Служи поне един сутиен да каче до края да е цялата работа. Не му стигат пами, май го налага този с голямата гега, ония, малкият Джон. Малкият Джон с голямата гега май го налага. И какво? Той освен комунист гей, на много лошо ги е научил хората, бе, да не работят. Те хрантутници всички искат да ядат. Как ще е? Който не работи, не трябва да яде, той е казано. Като ония от маминото детенце. Дай да ям, и като не работи, какво да ядеш? Или като Малък Пенчо. Малък Пенчо е стихотворение от Петко Рачев Славейков. Пенчо бе чети, Пенчо не чете. Пенчо работи, Пенчо пак не ще. Пенчо ga мързи, гледа да лежи, ходи да се май, гледа да играй. Време се мина, Пенчо порасна. Иска да яде, няма откъде. Пак има един такъв момент на това, че винаги някакви всезнайковци много ги коментират нещата, винаги имаме мнение по всички въпроси, а просто не си даваме сметка, че културата е някъде много назад и нищо да правим за нея. Благодаря за аплодисменция предварително. Това Петко Рачов Славейков, може ли да напишеш такова нещо и после и сина си да кръстиш Пенчове? Може ли такова нещо? Все едно Алев Константинов да кръсти сина си Байганев. Къде отиде тази? Или Жан Виденов да кръсти дъщеря си Зърнена криза. Софиянски да кръсти дъщерите си Дупка, Кучка и Буклук. Да ме извиняват, ма как ще им викат, бе? Галено как? Дупи, Кучи и Буклучи. Значи, какво искам да обобщя? Който не работи, не трябва да взима 250 лева. Който не работи, не трябва да яде. Който е дебел, също не трябва да яде. Огнян Минчев какво работи? Аз дебел ли съм? Не съм дебел. Работя ли? Не работя. Защото съм интелектуалец. Зидан защо не ходи да пари коли в Франция? Нали е жирец? Нали от Пуханите? Защо не ходи да пари? А той пък живее в Мадрид.